Здравейте хора, аз съм Тони VMC и днес ще играем PvP в Хистерия и да започваме. Еге, там мъня. Виждаш ли? Да, Ай. Чай да взем ябълката. Изчакай му. Амай, давай. Хевън. Първа хак. И този не. Има Хевън си. Хевън джак. Чакай, слушам. Добре, слушам. Но, бай! Ай, оле, заклещи го в пъгала, заклещи. Аз заклещих един тук. Той стои на едно място и аз го целя. То сбяга. По-добре бяга и не се връща. Ти къде? Тук е някъде. Ема. Ета. Не трябва. Ще чакай да сменя бронята. Че не го смашка. Няма никой. Аз видях отива на там. Охо! Има фенове на Хевън. Хевън. Ево. Убилта? Не. Владила, аз ще бия този без скин, дето и Венци. Този се казва Венци. Па ти би Хевън. Добре, да бия Хевън тогава, щом ти не иска да го би Хелзи. Ама ела този да го пребим ние. За последно? Да го пребим. Добре, и после отивам към Хевън. Да. Идваш ли? Ти къде си? Давай, аз ще го забавам. Чакай, да изям ябълка. Ей. Чай да изям ябълка. Опа, извинявай. Ама, искам да го не какво там. То всичко трябва да се ума. Ай, къде бягаше? Не да ръси, няма къде да избягаш. Пада си. Пада. Айде, бе. Вари, бягай. Бягай, Вася, бягай! Бягай, златна кикимора! Сега ще ме надбягам. Ей, много е бърз, бе. Аз съм още по-бърз. Айде. Ехе. Ма ти биеш другия. Аз бия Венци. Не го биш. Аз някакъв Венци бия. Ти си срещнал някакъв. Аз срещнах Афав. Да, то не са хевали. То с как маци. Аз бия то с Венци, дето и по принцип от началото. Айде, заклещи го! Идвам. Не си го включи хака. Не си го включи. Той ли? Не си го включи, да. Той човек започва ти да и та. Направо бараста. Его. Той стои на едно място. Не, по-трудно яде ябълка. Чисти си ги. Айде, ще му ударим. Без да искам. Ой, яде ябълка. Айде. Ядеш ябълка? Аз убивам с ябълка. Опа, извиняй. С ябълка в ръка. Дай. Тут му бяга. Стига, бяга. Къде Той ти? си влезе от игра. Да. Баси, спилим да са. Те, сега. Ония с Хевън, де са биха. Искам тях да ги почна. Те са бият там. Чакай, стига да се щупят отборните и после ще отидем. Аз не видя. Ето. Ама ти виждаш ли? Не. Не знам къде са, аз гледам сега. Венци джойна. Баси страхливеца.
Няма по-голям страх ли е от него? Еми, Аз бих се оставил да му убият колкото да. Защото има голям шанс да ме бамнат за винаги. Просто да гледам. Его! Къде? Къде са? Оха, пак Венц. ли? Пак ли дойди, бе? Левни пак, ако искаш. Левствай колкото си искаш. Ама... един път да умреш. Страх е да умреш един път бас. Бебето си. Понасяш... Понасяш загубата. Достоен човек. Взе. Аз ще пазя, ти говори. Нека за кое? Ми е щупена ти каската. Всичко ми е щупено. Пази ме. Ох, чакай. Седвам. Давай. Бяга, давай. Аз си в 5. Аз си в 5 сега. Пускай дойти. Аз се изгубих. Джиджи. Аре, не ги ли слушам? Трябва може да има слушалки. Може да ви ги покажа. На клип. Аре, кила. Какъв е тоя хак, дето имаш, бе? Да, Какво точно. е? И кой го пишеш? Просто кът съм Вас. про снимам. Да пишеш снимам клип? Не. Не. Просто праскат на това. Как си от твоя инвентар... Как си отваря... Как си инвентара и не мога си взема нищо. Еми аз съм ти, пърна те сървъра. Държи, че ми ги даваш. Те са малко щупени. Най-ска те са. Ето ще потреба. Его е в. Къде? Его там отгоре. Направо. Давай, скачи. Направо съм си хак, бе. Направо, бе. Аз ако съм хак, да съм ахикнали до сега. Що пък ти? Що днес, като не са хак, ги кикват, като са хак, ги кикват, а пък аз като и аз си мисля, че съм хак, не ме кикват. Как става, защото не съм хак. Ти като не знае. Аз пък съм пробвал. Не обичам да играя. На този му се щупи каската. Знам, аз го гоня. Не, аз варя на другата страна. Опа. Пресечна го. Опа. Аз съм го отпреда да ти отзади. Не, защо ти? Без да искам. Остави го да избяга. Да. Пък ти го гониш. Аз бях отзади му. Ако ти беше... Айде, остави. Опа! То си сменя. Ай, смени си го. Това стана без храна, без бучета. Чакай да си взема една златна ябълка. Опа! Знай, че дойде. Страшарята. Е. Стана след. Стана дервич. Опа, извина. Чакай, аз ще побутна напред. Като ударя. Да те бутна, бе? Ама сега няма смисъл. Хеванчо.